Здравейте, аз съм Дакей и в това видео ще ви покажа един сайт, който ще бъде полезен за хората, които тренират или спазват някаква диета, искат да свалят няколко килограми излишни или да качат. Значи да започнем да влезем. Сайт се казва здравословно.com. И така, има много неща, белтъчини. Това са нещо като теми, такива неща. Има диети. Значи, ние отиваме на калкулатори. Има две опции. От колко калории се нуждаем дневно. Това примерно колко калории изгаряте за един ден. Приблизително не може да бъде точно всичко. Примерно, пишете се годините. Примерно 18. Тегло примерно 70 кг и височина 1,80 м. Това не са моите години и килограми, но просто така ги пише, за да ви покажа. Избирате начин на живот, тежко натоварване, умерено темпо. Тежко натоварване са тренировките всеки ден почти. Умереното темпо са през ден да тренирате и така. При умерено темпо и да изчисли. Излиза, че горите, примерно ако сте на 18 години 70 кг, нали, сещате се, 2795 сега. Това не може да бъде точно, защото но приблизително е толкова. И тук може да видите колко калории сте взели примерно за един ден. Като представете, като напишете тук примерно какво сте яли. Примерно ако сте яли сладолет. Пишете сладолет и излизат няколко вида, примерно ако сте взели ванилия. Дате долови. Значи то на него се пише колко грама е, но те са около 120 някъде, 90. Ще пише 120. И давате изчисли. И излиза колко калории има в самия сладолет. Примерно сега ако сте яли нещо друго, пишете го към пица. Дали ще има, не знам, съм проверил. Пица с шунка. Точно не я знам тя колко грама е, но 200 може. Примерно, ако е по-голямо парче или по-малко, може различно, примерно 200. И ето, 712 калории. И така, след като представете какво сте яли днес и виждате горе колко сте изгорили, и така може да си направите менюто, като виждате колко изгаряте и може да си направите меню колко да приемате. Това беше от мен. Абонирайте се, ако ви харесат клиповете ми и това. Довиждане.